Ямбулското заседание е отложено за 2 декември, за още един път. Това, заради което го отложиха, беше, че община Ямбул представи един куп документи за това, че те са извършвали дезинфекция и в други райони на града. Но са за мен напълно ирелевантни, защото посочват единствено обикновени действия по дезинфекция. Не става дума за въздушна дезинфекция. Аха. И освен това, колкото и да ми се струва странно, те оспорват това, че общината е наясно, че в този квартал живеят преимуществено роми. Макар че аз ги накарах да изгледат един репортаж, в който беше записано интервю на кмета на Ямбол, който реферира към квартала като към ромски квартал. И въпреки това процесуалната представителка продължи да спори по въпроса, и затова ни допуснаха свидетел за следващото заседание, който да доказва това. Да доказва, че квартала е населен преимуществено с роми. Имаме ли такъв? Ами аз си мислех за колега от Националната мрежа за здраве, на здравните медиатори. От Ямбол, който си е там и от същия квартал. Или от Ямбол, или по-скоро от управлението на мрежата. По време на най-силните ограничения в пандемията ставаше въпрос за един от ромските квартали, който беше тотално затворен. Не допусках хората да излизат, дори да ходят на работа. Няма я здравната грижа, нямат достатъчно продукти. Нямаха банкомати в квартала, така че на практика те дори не можеха да си изтеглят заплати, пенсии и такива неща. И на цялото това напрежение общината беше решила, че ще извърши дезинфекция от въздуха. Беше довело хората наистина до ужас, защото в крайна сметка ти си сипва нещо на главата, което никой не може да ти каже какво е. Първи постоянно специализиран заседателен състав на Комисията за защита от дискриминация постави за разглеждане на свое открито заседание преписка номер 557 от 2020 година, насрочена за 11:30 минути. Комисията е отложила разглеждането на преписката за днешното заседание с оглед изясняване на факта, че в квартал Райна Княгина е населен предимно от български граждани от ромски произход, за което е допуснат един свидетел на сигналоподателя. Аз имам няколко предварителни въпроса. Работила ли сте в Ямбол? Работила съм в Ямбол. Работила сте в Ямбол. Знаете ли къде се намира ромската махала или ромските махали в град Ямбол? Да. Ромският квартал Райна Княгиня официално е един. Уважаеми членове на комисията, моля да произнесете решение, с което да установите, че ответната страна е извършила дискриминация на етническа основа по отношение на жителите на квартал Райна Княгиня в град Ямбол, като ги е поставила в по-неблагоприятно положение в сравнение с останалото население на града, чрез изпълнена въздушна дезинфекция, като е допуснато въпросната въздушна дезинфекция да бъде широко популяризирана като мярка по отношение на ромския квартал в Ямбол в медиите.
професионалната ми активност, дотолкова доколкото е доста сериозно фокусирана върху защита на правата на малцинство, към което не принадлежа, понякога ме е поставяло в доста странна позиция. Имам много познати хора, които не са роми, нали, в смисъл от с български етнически произход, които определено формират негативизъм към мен заради това, с което се занимавам. Това ми се е случвало както в лични контакти, така и примерно в опосредствени контакти, имам предвид социалните мрежи. Много често съм чела за себе си, особено, например, под мои публикации, изключително нелицеприятни неща. От друга страна, хората, по отношение на които съм съсредоточила усилия в работата си, имам предвид хората от ромската общност, също така са имали в много случаи резерви по отношение на мен, имам предвид по отношение на приемането ми. Това е напълно разбираемо, защото аз просто не съм една от тях. Така че това поставяне, нали, между едните и другите, но нито в едната група, нито в другата, понякога ми е създавало сериозен дискомфорт. Дали съм имала достатъчно време за децата и семейството си? Не съм имала достатъчно време. Всъщност, дори в предишни години, когато на практика децата ми бяха по-малки и общото имаха по-голяма нужда от родителя до себе си, имах още по-малко време. Не за друго, защото имах повече жизнена и физическа енергия за работата си. Така че да, давам си сметка, че най-вероятно им е липсвало присъствие и на мен ми е липсвало контакта с тях по-пълноценен. Предполагам, че това обаче може да каже всеки трети човек в съвременния свят. Да, аз съм следвал доста специалности и продължавам да уча всъщност. Завършил съм право, също така подкокоросен от идеята да следвам стъпките на майка си, обаче в крайна сметка не се оказа точно моята специалност. След това съм завършил управление на водни ресурси и хидрология и в момента работя в Италия в един научен център, който е научен център на Европейската комисия, така наречения Joint Research Center. И се занимавам с изследвания в сферата на земеделието, анализ на сателитни снимки, изкуствен интелект. Още от малък знаех, че тя е юрист и се занимава с право и с защита на хора в съда и специално по-специално с антидискриминационно право и защита на интересите на ромската общност в България. Аз може и в тези години съм го осъзнавал много, обаче ми се струва като някакъв вид правозащитник от калибъра на Мартин Лутър Кинг или нещо такова, тя като човек, който, нали, е учил в щатите, освен това, и аз се бях докоснал малко до цялата тая култура, защитата на чернокожите в щатите и въобще по света. И ми се струваше много готино от тази гледна точка, че е нещо по-различно, нещо, което не е фиксирано върху самата нея и нейния път като професионалист, ми е по-скоро в сферата на това да правиш нещо за друга група хора. Това, което тя прави, не е лесно като тематика, не е лесно като време, което трябва да бъде отделено, не е лесно като колко обществото е благодарно или по-скоро не за това, което тя прави, нали, често се случва. Понеже хората, които са от другата страна на тая барикада, относно, нали, правата на малцинствата в България, са много гласни. Си представям, че на нея не е много приятно да слуша тия неща по своя адрес, обаче тя има много дебела кожа и това не успява много да я съкуши. Представям си, че даже по-скоро я нахъсва. Сякаш има още много работа да се прави, макар че тия неща са свързани с цялостна смяна на нагласата на обществото, което е дълга история. От майка ми научих много неща, въпреки че действително имам някакви спомени като малка, че тя доста работеше. Излизаше рано и се прибираше късно, но въпреки това не съм усещала някаква липса или че я няма, или че няма присъствие вкъщи. И определено ме научила на тези качества, които аз
и дадох тези три думи – упоритост, независимост и трудолюбие. И според мен тези три неща, тя наистина, и според мен тя самата държи на тях и със сигурност ги е възпитала у мен и най-вероятно и у брат ми. Дали се гордея с децата си? Ами всъщност, знаете ли, да. Да. Те са свестни хора, което е много важно. Те имат определено висока чувствителност за добро и зло, което за мен е най-важното. И разбирането, че не са сами в света. Това са двете неща, които за мен са важни. Защото човека е социално същество. И за да бъде добър човек, трябва да знае, че е социално същество, т.е. че не е центъра на света и Вселената. Смятам, че те са го постигнали и това е нещото, което наистина ми позволява да се гордея с тях. Не много дълго. Да, нормално. Какво стана? Ти букна ли си полет или нямаш още някакви планове? Ми, нямам. Чакам примерно в средата на февруари някъде. Аха. Не бързам чак толкова много. А с какво се занимавате сега? Аз работя на 4 проекта. И няма ли да си поискаш постоянен договор? Не. Mm-hmm.